Здравейте, приятели на Футбол Сторикаст, от мен Илия Иванов. Добре дошли в нашето голямо футболно семейство. Както сами сте забелязали вече от заглавието, днес ще посетим стадиона в Твърдица. Ще видим един модерен, хубав стадион, за който съм почти сигурен, че много от вас не са знаели, че съществува. Преди да започнем, бих искал да ви приканя да се абонирате за канала в YouTube с камбанка, както и да дадете палец нагоре за това видео. Поставили сме си цел. Нека опитаме до нова година да станем 5000 абонати в канала. Ако това се случи, съм ви приготвил голяма изненада. Също така, все още можете да се запишете за вторият футболен квиз, който организирам. Повече информация за него ще намерите зад мен, както и долу в описанието. Сега да се качваме на колата и да отиваме в Твърдица. Обиколката ни из футболните стадиони става все по-голяма и вече достигаме до места, на които никога не съм бил. След Нова Загора се насочваме към едно живописно място, за което някои от вас ми писаха както на лични съобщения, така и с коментари под предишните епизоди. Така стигаме до Твърдица. Градът се намира в централна Южна България, област Сливен. Пътят до там е изключително живописен, а местоположението на Твърдица е в планински район, което допълнително засилва приятното чувство, когато посетите това място. По последни данни, населението на Твърдица е малко над 6000 души. И сега, ако си търсите причина да дойдете тук, то ви съветвам да го съчетаете с посещение на Потопената църква, която е на територията на общината. Потопената църква Свети Иван Рилски в язовир Жребчево е уникален феномен. Мястото наистина си заслужава заради местоположението и природата. Сега обаче дойде моментът да се насочим към стадиона в Твърдица, който си заслужава да бъде видян и показан. Убеден съм, че много от вас дори не са подозирали, че това място разполага с хубав и модерен стадион. В канала съм ви показвал ужасяващи стадиони, но също така и кокетни, модерни и привлекателни места. Така стигаме до стадиона, чието местоположение позволява на феновете не само да се насладят на футбол, а и на гледка. Още отвън ще видите табела, че стадионът е модернизиран по европейски проект, като общата стойност на всичко е 6 милиона 70 269 лева. Дейностите по модернизирането на стадиона започнаха през 2012 година, а през 2015 жителите на Твърдица вече можеха да се похвалят със своя нов футболен дом. Кой има мачове тук, ще отбележи малко по-късно в епизода. От това, което можете да видите, стадионът има една голяма трибуна, която разполага с козирка. Тя е за 2800 души, като навсякъде има седалки, които за щастие все още не са изпочупени, както на други места. Впечатление правят и двете игрища. Както става ясно, те са за двете врати. Едното е за футбол с изкуствена настилка, а другото е за баскетбол, волейбол и тенис. От домакина на стадиона научих, че те са за свободно ползване и всеки жител може да дойде тук, за да спортува. Около терена пък има лекоатлетическа писта, на която можете спокойно да побягате. Лесно могат да бъдат намерени снимки на този стадион преди неговото модернизиране, така че сами да видите разликата. Сега, естествено, идва логичният въпрос. Необходими ли са такива стадиони в по-малките градове и села, докато в по-големите стадионите са в окаяно състояние, а тимовете от първа лига нямат стадиони, нямат и осветление? Мнението ми е да, има нужда, стига обаче да няма финансови злоупотреби. Такива, каквито всеки един от нас знае, че се случват. Те са и причината по тези места често да бъдат издигани стадиони и игрища. Нищо, че в някои от тях няма млади жители, а в някои те се броят на пръстите ни. Ако се сещате за такива места, на които са били построени стадиони или терени без никакъв смисъл, напишете ги отдолу. В този случай смятам, че стадионът си заслужава. Стига тук да имат амбиции за развитие. Ще бъде жалко, ако дойде момент, в който да няма футболен тим, който да провежда мачовете си.
В момента тук домакинства тимът на Балкан Твърдица. Клубът се подвизава в Сливенската областна група, където към момента на създаване на това видео заема 6-то място от 12 тима. В миналото тук имаше още един футболен тим. Името му беше ОФК Твърдица. Именно с матч между тези два тима беше открит стадионът. Двобоят завърши наравно 2 на 2, след което ОФК ликуваше след изпълнение на дуспи. ОФК Твърдица се отказа от участие през сезон 2017-2018, като година по-рано завърши пред Балкан. На нас ни остава да пожелаем успех на Балкан и също така да се надяваме, че този стадион няма да последва съдбата на много други. Е, приятели, това беше днешният епизод на Football Storycast. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала в YouTube с камбанка. Нека опитаме да станем 5000 до нова година. Ако имате идеи за развитие на канала, напишете ги отдолу. Ще се видим отново след седмица.